Първата световна война започва през 1914 година и завършва през 1918 година. Но причините за нея се зараждат много по-рано, още по времето на Наполеон. А последствията от нея хората усещат и до днес. В това видео ще ви разкажа накратко за причините за Първата световна война и за най-важните моменти от нея. В следващото видео ще разгледаме и последствията. Това видео е кратко, затова няма да спомена всяка битка, а само най-ключовите моменти, които наистина променят хода на войната. Нека започваме. Още Наполеон има своя роля за бъдещия конфликт. След него картата на Европа се оформя по начин, който ще се запази чак до началото на войната. Той поставя основите на съперничеството между Франция и Великобритания. Следва важно събитие – Виенският конгрес, който преразпределя Европа. В следващите десетилетия се появяват нови държави като Гърция и Сърбия. След това идва Кримската война, една от най-важните в 19 век. След нея влиянието на Русия на Балканите и в Черно море е ограничено. Това води до сериозни реформи при Александър II, съдебна реформа, отмяна на крепостничеството през 1861 година и даване на повече права на населението. Може да се каже, че това е началото на края за Руската империя. Но Кримската война засяга и Западна Европа. След нея се поставя въпросът за обединението на Италия, което се осъществява около 1860 година, благодарение на Джузепе Гарибалди и граф Камило Кавур. Плавно преминаваме към Прусия и Ото фон Бисмарк, една от най-силните политически фигури в Европа. Той идва на власт през 1862 година с идеята да обедини германските народи. След войни с Дания, Австрия и Франция, Германия е обединена през 1871 година. Франция е унизена както политически, така и икономически, а Германия за кратко време се превръща в една от водещите сили в света с модерна армия и силна индустрия. След обединението започват да се формират двата основни блока – Антантата и Централните сили. Първо се създават Централните сили – съюзът между Германия, Австро-Унгария и по-късно Италия. През 1882 година се сключва съюз, който задължава държавите да се защитават взаимно. И трите имат интерес да разширят влиянието си, особено колониалното, и се страхуват от останалите велики сили. Другите държави също се подготвят. Русия и Франция се съюзяват между 1891 и 1893 година, за да се противопоставят на Германия. След дълги преговори към тях се присъединява и Великобритания. През 1904 година се подписва Сърдечното съглашение, а през 1907 година се оформя Антантата. Интересното е, че Великобритания не е задължена автоматично да се включи във война и сама решава дали да помогне. През този период се случват и други важни събития. Русия губи руско-японската война. Има напрежение между Германия и Франция за Мароко, което почти води до война. На Балканите също има сериозни конфликти. България се освобождава, обединява се, води войни с Сърбия, обявява независимост, постига успехи в Първата Балканска война и преживява Първата национална катастрофа. Основните причини за войната са борбата за колонии и различното икономическо развитие. Германия започва да подкопава позициите на старите велики сили. Това накратко е пътят към Първата световна война, а сега към самата война. На 28 юни 1914 година Гаврило Принцип застрелва австро-унгарския престолонаследник в Сараево. Това е последната капка, която прелива чашата. Войната не започва веднага, защото нито Австро-Унгария,
нито Сърбия са напълно готови, но под натиска на Германия, Австро-Унгария изпраща тежък ултиматум на Сърбия. Сърбия приема повечето условия и предлага преговори, но това не е достатъчно. На 28 юли 1914 година Австро-Унгария обявява война на Сърбия. Това се счита за началото на войната. Русия застава зад Сърбия и обявява мобилизация на 31 юли. Германия използва това като повод и обявява война на Русия, а след това и на Франция. Всички очакват войната да приключи бързо, но това се оказва огромна грешка. Германия действа по плана Шлифен. Идеята е да победи Франция бързо, преди Русия да се мобилизира. Германците преминават през неутрална Белгия, но белгийците оказват съпротива. Това дава повод на Великобритания да се включи във войната. Настъплението към Париж е много успешно и Германия почти превзема града. Но Русия се мобилизира много по-бързо от очакваното и навлиза в източна Прусия. Германия е принудена да прехвърли войски на изток, което забавя настъплението на запад. След битката при река Марна настъплението е спряно и войната се превръща в окопна. През 1915 година войната се разширява. Антантата привлича много съюзници – Италия, Румъния, Гърция, Португалия и по-късно Съединените щати. Централните сили успяват да привлекат България, на която са обещани територии. Българската армия разгромява Сърбия, а по-късно навлиза и в Румъния, достигайки до Букурещ. В тези години няма големи промени по фронтовете, но се появяват нови оръжия – танкове и химическо оръжие. Голяма промяна настъпва през 1917 година. В Русия избухва революция. След като Владимир Ленин взема властта, Русия излиза от войната на 3 март 1918 година, подписвайки Брест-Литовския мирен договор. Тя губи Финландия, Балтийските държави и територии в Източна Европа. Германия прави последен опит да спечели войната, но Съединените щати вече са на страната на Антантата. Започва краят на централните сили. Първа се предава България след Солунския пробив. На 29 септември 1918 година е подписано примирие. Следват Османската империя и Австро-Унгария, а на 11 ноември 1918 година се предава и Германия. Така приключва Първата световна война. И въпреки всичко, България оставя своя отпечатък. При Дойран генерал Владимир Вазов и 9-та плевенска дивизия нанасят тежко поражение на силите на Антантата. Срещу многократно превъзхождащ враг, победата е българска. Това е България.